8 часа тук. Какво се дава? Дай сега изкарвам това карабиньона по чистата. На първото полувреме това го изкарвайте по лапа да спиват. Jan Petrov uspěl upnout jen Juhu, Рафаел Кийски. То ще внимай с тия видеота да не направиш репутацията, къде ги вкарваш тия видеота после. Атмосферата става по-добра, ти казвам направо. Аре! Шипа майката! Ура! Е това е! Гледай, шипа на видео е! Фанахме ли го е! Браво, изравнихме майка и шипа! Е така! Браво! Юнаци! Българи! Юнаци! Това е! Мълчение! Ирландска путка майна!